Добре дошли в Център Естествени идеи. Ще покажа кръстосано връзване с лента отвътре за такан слинг шал. Ще са необходими около 4,60 метра плат, за да направите това връзване. То е подходящо за носене на бебе от раждането му. Намираме маркираната среда на слинга и я поставяме пред гърдите, след което кръстосваме краищата на слинга зад гърба, поставяме парчетата на раменете си и след това навиваме ръба на слинга някъде до средата на плата. Това ще бъде подкрепа на вратлето на бебето. Ето това се получи отпред, това се получи отзад. Готова съм да взема бебето. Взимам бебето и както винаги го поставям на рамото си в поза като за оригване. Мушкам ръката си под плата на слинга и го слагам в образувалото се джобче пред гърдите си, като тази възглавничка, която навихме отгоре, тя ще придържа вратлето му. Крачетата са широко разкрачени, платът минава под коленете, а на малките бебета крачетата са вътре в слинга. Сега, придържайки бебето с едната ръка, хващам краищата на слинга един по един и много хубаво стягам първо единия тръп, а след това и втория ръб, за да бъде бебето ми достатъчно стабилно в слинга. В момента стягам горния тръп около вратленцето, внимателно. Придържам този плат, държа и бебето, все още не е достатъчно добре фиксирано, за да го пусна. И стягам по същия начин ръбчетата и на този плат. Долното ръбче, и горното ръбче. Сега вече бебето е достатъчно добре фиксирано и мога да отпусна ръцете си от него, след което кръстосвам двата края под дупето на бебето, краищата минават под крачетата му и отиват назад, където ги връзвам на обикновен квадратен възел. Бебето е достатъчно добре фиксирано по този начин. Уверете се, че слингът поддържа добре вратлето и главичката. Ако желаете, можете да разпределите плата, двете вертикални презрамки по тялото на бебето. Първо долната, която може дори леко да покрие главичката, а после и горната. По този начин. Като това не е задължително, може да остане и в първоначалния си вид. Готово! Можете да използвате същия начин на връзване, за да носите бебето в хоризонтално положение, но това може да бъде по-неудобно за вас, особено ако нямате достатъчно опит, защото се налага постоянно да придържате бебето, докато нагласите слинга. Тук вече не се навива по този начин, а се прави джобче, в което бебето ще легне. Ето така. Готова съм да взема бебето. Взимам бебето и го поставям внимателно в образувалото се джобче в хоризонтално положение
Както винаги, ръката ми посреща бебето вътре. Първо влиза дупето, а след това и гръбчето, ръчичката и главичката. Сега, придържайки бебето, трябва да наглася двете вертикални ленти. Първо тази, която ще мине отвътре. Държа бебето през цялото време, защото то не е стабилно фиксирано в тази поза. Разпределям вътрешната вертикална лента. Плътът отива отзад, зад гърба ми. След това разпределям и външната лента по цялото тяло на бебето, чак до главичката. Крачетата са вътре. Плътът отново отива отзад. Може да се наложи да пристегна ръбчетата малко повече. След което правя един квадратен възел на гърба си. Разпределям плътта удобно по раменете си. Проверявам дали навсякъде всичко е добре разпределено и бебето е плътно фиксирано. И готово! Ако имате проблеми или въпроси, свързани с използването на вашия слинг, се свържете с нас. Благодарим ви!